И здравейте хора, днес ще играем Робери Боб и стигнах близо до края на първото ниво. Първата писайте, да го кажем. Сега съм на тази къща с жълтия таван, с жълтия таван. Видим. Да събираш. Добре, да сега. Спрей тук. Позволя. Как да го взима сега пак това? Тафа не му видя. Там, разбавка там. Как видяма. Изкарих се! Да ме успешно мисията. О, фак. Ти можеш много малко зад, мало. Бягай! Ако ще ти въпросите гони. Ей, поне време събра. За време поне успях. О, сега съм направил последната. Е, тук да ме е интересно. Аз съм играл и преди, но хора не съм стигал чак толкова далеч. Никога. What the fuck, бах ти къща. Бах ти къща, бах ти нищо, бах ти чудото. На какво съм да види това? Не, крис. Ох, как му стресно. Не излиза. Крис. Пак трябваше да се скрия. О, не, какво видяме? Бягай, опа. Ау, как ме видяха. Ай. Изчакайте малко ще се върна. И здравейте, така, върнахме се. Ти хванаха ма. Съм нервно. Оф! Ай, бе! Как ме видя? Ще ти навън някакво неминаващо си. Аре, бе! Аз ме видя. Ебати ганто ниво, хора. Ти ниво никога не може да се мини. Крисае. Крисае, какво стоиш, бе? Криш тука и той няма да те види. Яй! Здраво. И се не видя. Как се страхува. Хойц! Алясам. Пак бе! Пак ти трудното ниво, ти хора. Пак ти не минаващото си. Аре, този дядка няма да дойде. Иначе тук този дебеля дядка. Пак не мъсти. Стекриме тука. Мисля, че май ден ме видите. Яй! Аллах Акбар!
Тук затварям, защото той ще дойде. И бем, бенг, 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 бенг. Бенг, бенг. О, фак. Мрази ги тия дебели. Тук каквито и да са, пак ще ме набият. То много умира. А така отиди сега. Я ти бягай. Изми златото. Че направо стата е смаза. Бати малкото злато. Нади да бягам. Че от тук, като крия. Тя, че... че като изляза, напред с знаете с другия полицай. После там бягам. Чакайте, и направо се измъквам по тази път. Да, се измъкна по стария път просто. Няма да взема нищо от тук, това е ясно. Сега че идем такова ще там. Елъдман! Нека ми... Не, продължаваме. Писали са ми в Clash of Clans едно нещо. Аз там много се подобрих отскоро, много съм добър между другото, да ви кажа. Нека се похваля, нека се похваля. Тук да съм на гичка на ху, не да служа. Омага не ма видя, като. Аз не ма видя, бе, човек. Ще много да бяга. Фак. Направо бягам. Есть ма видя. Ай, бе, бях на косъм, бе! Бати тъпото! А така искам. Ще влязеш много тук. Добре, ако ми... Вземе. Да, чуйте да такова си. О, не, те сме видяха. Фара и бяга! Сега отиваме на финално. Тук ще чита малко. Ще ме извини, че малко ще прекъснем, защото малко ще почита там на писите работи. И така, върнахме се. Сега, онзи, за който работих, трябва да не ми намира, защото ще ме прибием. И трябва да гледам на къде учи. Трябва да го следям. И тук се разгледаме. Да им този ще учи после. Добре, идва към мене. Към мене. То не е хубаво. Към излезе. Махай сега. Не ми трябваш. Може да иди при мене. Ще ви хубаво. Хубаво. Трябва да вземем само за тук, да имам това. Аре. Мисля, чакай тази път, мисля да купя нещо тук. Вися пътя. Взимам си двечки. Ще видите какво ще стане, като ги използвам. Йоп. Бах якото. Ще видите какво стане. Път! Kako sam trgao gore s njom. Така дед съм си отивам. Бавно.
Бахтевая, как мы намерили тоже. О, письмами. Сам глядь. Сладкая дебила. Так, не видим. Пилотка. Идем аппарата. А в гуздих виждения. Колко съм бърз ви хора. Направо избягах. Ако танчко, ама... И се ми взеха, ама кой ти пука? Хора, кой пука, нали пак минах нивото. Дишмитки, нощи време. Опа, я сега да видим кой стане нататък. Аре, тръгни. Амаха го. Този пак се измъкна. Бахти топер. Сега да влизаме на играем Тукс. Ой, то ако се забия, че ми е смешен. Ооо, смачка. Ай. Ебать, люди. Я... И ще си взема... Мисля да си взема... Изчакайте малко. След малко ще се върна и ще се върна, когато почне мисията. И така, върнахме се. И сега ще играем. Купих си костюм, сега ще го видите. Това като новия предишния. Сега ще го покажа. Малко по-различен. Ой, има лазери. Май трябва да минам. Не, ако нещо стане, имам отварка. Фък. Ще трябва като яко ма до кости и то ще гърм полицайчето. Аре, че няма да заминаш. Идиот. Ром. Фък, музичо. Не бей. Това е само ход. Видял, мама се измъкне на време. Ей! Още една мисля. Скажам, че стана дългичко. Гледай срата. След малко се връщам, хора. Не, чакайте. Няма. Малко се връщам. Има хиксче. Що не го натисна? Тръвай! Нямам какво да правя така. Гледах клипчета. Малки. Но то скитъра как се гледа през прозореца. Вей, човече. Как си бе, човече? О, fuck you. Трябваше. Найси, че трябваше и да взема онова, не спях. Вей, човече. Как е жената? О, фак, то сме видя. Пак сме видя. Когато изната няма, сега магаза и да ме няма. Иска да взема. Робери Боб. И това беше до другия епизод. Може другия епизод пак да снимам на Робери Боб. И да ви е харесало. До другия път. Чао.